Момиченце, искаш ли сега да видиш откъде идват парите за близалки и за градини? Да. Така, здравейте, приятели! Днес с малкото ще ви презентираме един тристаен апартамент на улица Звезда в Христо Смирненски, който е с площ 86 квадрата. В момента се намираме в холът. Искам да кажа, че всичко е подготвено за основен ремонт и към него отиваме към една преходна слънчева спалня. Тази страна се излиза на една много хубава тераса с много готина гледка. Все едно си в джунгъл, уникално е. Продължаваме сега. Имаме в ляво една туалетна и точно след нея баня. Според мен могат да се обединят. Така, от коридора продължаваме към втората спалня. Тя не е преходна, доста обширна, няма нищо общо с новото строителство. Накрая отиваме към кухненската част.